Здравейте! Видях информация как се боядисва хартия с кафе и реших да опитам по най-бързия начин с готовото кафе, което имах в кафеварката. Слагам си в плитък съд, все пак трябва да потупя само лист. Готовото кафе изтинало. Много е важно да е изтинало, да не си изгорим ръцете. Потопим листа. И понеже искам на този лист след това да отпечатвам, ще го оставя да изсъхне на напълно гладка повърхност, за да не ми прави проблема принтера. Да видим като изсъхне колко гладко ще стане. Така. И понеже в информацията, която гледах, имаше предложение не само да бъде равен листа, ами да има различни форми, да се получат като шарки. Сега ще опитам да видя как ще се справя и с това предложение. Да има шарки на моя лист и различен релеф. Мисля, че достатъчно го намокрих, за да се отпечата. Ще видим. Сега първия лист ще го сложа на решетъчна повърхност и да видя дали ще се получат линии и дали ще стане хартията с линии, с очертания, на които да пиша, или просто да има десен с линии. Мръдна се. Надявам се това мръдане да не повлияе. Ще видим. И понеже горната част на този салфетник има едно цвете, когато го махнах, за да мога да работя, реших, че мога да опитам и с него. Сега ще сложа и върху цветето. Листа мука, струва ми се. Ще видим. Тоест, ако това цветенце ми се изкопира красиво, всяка една друга повърхност би служила. Да видим. Където гледах информацията, се казваше отгоре да се сложи металната част или дантела. Аз ги сложих така наобратно, да видим какво ще стане. Все пак е първия ми опит и първия експеримент. И сега ще намокра и последния лист. Значи това е хартия обикновена за принтер, нормален лист от 80 грама. Колко кафе и колко вода? Никъде не срещнах информация за точна рецепта. Това зависи от кафето, което ползвате. С Нескафе се прави. И според това колко силен искате да е цвета на вашия лист. Този ще го оставя да изсъхне в произволна форма. Мисля, че го намокрих малко повече, защото искам да стане набръчкан нещо. Може би така. Ще видим. Все пак това е експеримент. Стана много равен, но все пак да видим, като изсъхнат, какво ще излезе.
И за да бъде опита пълен, сложих тези метални щанци върху хартията и така ще мога да направя разлика, когато слагам нещо отгоре върху листа и когато е отдолу, какво ще се получи. Хартиите почти са изсъхнали, тази малко ми се повдигна. Ето тази е, която исках да ми е гладка, за да мога да я сложа на принтера и да печатам някакъв десен на нея. Мисля, че е достатъчно гладка, за да мине. Листа е мек. Прави ми впечатление, че от задната страна е малко по-бял, по-светъл. Жълт е, има оцветяване. Сега ще я топна още веднъж. Ако не ни харесва този цвят и искаме да го направим по-тъмен, повтаряме в кафето и оставяме пак да изсъхне, но това чак когато е изсъхнало. Сега ще го потопя и от другата страна да видя как ще реагира. Да видя се пак какво ще стане. Ей така ще го оставя на някои места да има бяло. И по този начин ще мога да преценя има ли значение на коя страна се оставя да изсъхне и така, такива неща. Тук ми се оформи някакъв много правилен триъгълник. С пръстите си взимам от кафето и си го мокря. И ще видим какво ще се получи. Какви красиви петна! Добре. Сега искам да видя тук, където сложих, още докато беше мокра хартията, щанците, да видя какво се е получило отдолу. Останала е силуета. Махна и тази. Тук също. Даже се е оформил един красив бордюр. По-тъмен. И тази. Имам един помощник, той сега ще мине. Не, сега правим нещо, което не трябва да си тук. Така, значи, когато сложа метала отгоре, получих това. Когато металната форма е отдолу, получих ето това. Дори тук имам релеф, заради това, че листа, като е бил мокър, е увиснал. От другата страна, нищо, че е по-малко боядисано, но пак си личи цветето и тук вече релефа на цветето е нагоре, линиите са се очертали. От външната страна също са се очертали, тук още не е изсъхнало, няма да го пипам много. Имало е капка не изсъхнала и тук вече ще има друг десен. Така. И да видим сега това, което съхна върху решетъчната повърхност. Дали се получиха линии. Такава решетъчна повърхност не е задължително да имате като моя предмет. Вие си я имате във урната. Решетката, на която слагате да печете. Линиите искам да видя дали са само релеф или като цвят си личат. Личат си като цвят, когато изпъна хартията. Може да бъде просто десен с линии, може да бъдат линии, на които да се пише. От другата страна листа също е потъмнял. Ето тук за сравнение с един чисто бял. Също е потъмнял, макар и по-малко. Тук малко като съм го местила се е скъсал. Чудесно, даже ще си го скъсам още. Като го скъсам, остава бяло. Ако не искам да е бяло, трябва да си го потопя още веднъж в кафето. Така че остава да съхне този, който исках да го отцветя втори път и да видя от другата страна как ще се промени цвета. Изчакваме да изсъхне.
Ето го и моя лист, вече е изсъхнал. 2 пъти съм го минала през кафе и съм го сушила от различни страни. От долната страна ми излиза вечно светъл, така че не знам, така ми се получава. И от горната страна е малко по-тъмен. Тук малко вече цвета стана повече, отколкото бих искала, за да печатам. Може би така или иначе ще печатам от едната страна, ще изпечатам от по-светлата, за да се вижда десена, който печатам. А може би и трябва да се промени нещо в техниката. Не знам по принцип дали излиза еднакво от двете страни. Мисля, че не е толкова страшно. Този много ми харесва. Тук спазих точните инструкции. От задната страна също се виждат цветята. Този вече е тотално изсъхнал. Много ми харесва. Много ми харесва как тук се получиха тези неравномерни петна, цветенцето от другата страна, въпреки че е по-светло, кафето успя да отцвети повече, а пък тук да е светличко. Много ми харесва. Да видим колко още листи ще потопя и какви метални неща имам вкъщи. Също мога да сложа дантела и да пробвам с дантелата как ми се изкопирва. Тук не съм повтаряла боядисването, но си е боядисана хартията, състарена си е. Това е моя първи опит, това е моя първи експеримент с кафе, директно от кафеварката. Лесно, за мен беше интересно и забавно и много се радвам, че научих тази нова техника.